Здравейте и добре дошли в седмичното видео от нашата поредица обзор на финансовите пазари с мен, Пламен Тодоров, ръководител на отдел обслужване на клиенти в компания Delta Stock. С вас ще обобщим какво движеше финансовите пазари за седмицата от 16 до 20 март включително. Да започваме. Ще разгледаме движението на основните индекси, какво се случи с петрола и златото, ключовите макроекономически данни и какво означава всичко това за пазарите. През седмицата видяхме силна волатилност, но като цяло пазара се движеше на червено. S&P 500 с около минус 1,6% за седмицата, NASDAQ минус 1,2% и Dow Jones около минус 2%. Пазар остава силно зависим от енергийния сектор и инфлационните очаквания. Петрола бе основният двигател на пазарите през тази седмица. За последния месец двата сорта петрол, WTI и Brent, са се покачили съответно с 43 и 49%. Основна причина е ескалацията на конфликта около Иран, проблеми с снабдяването и риск за Ормузския проток, през който преминават 20% от световния петрол. Златото се движеше като типичен сейф хевън, покачване около 1,4% в края на седмицата, като причините са, разбира се, геополитическата несигурност и страха от инфлация. А сега малко икономически данни. В сряда на 18 март Crude Oil Inventories излязоха с огромен ръст от 6,2 милиона барела при очаквания за едва 300 хиляди. В четвъртък Initial Jobless Claims паднаха до 205 хиляди, което е под очакванията, а това показва, че трудовия пазар остава силен и дава на ФЕД причина да не бърза за намаляване на лихвите. И това се потвърди от FOMC митинга. ФЕД остави лихвите без промяна и ясно даде сигнал по-високи лихви за по-дълго време. Въпреки всичко, в момента ситуацията е такава, че пазара се движи не толкова от икономически данни, а от геополитическите събития по света. Това бяха по-интересните новини на финансовите пазари за тази седмица. Аз ви желая успешна търговия и до следващия път.